Здравейте, вие гледате Music Space TV, не знам дали виждате нещо. И понеже така по-тайно започваш, тук що се запознаваме с теб и ми е трудно да те представя. Моля те, направи го сам. Аз съм Даниел Цачев, викат ми Бъкс. Пускаме на Monster Hip Hop Pool Party. Всяка събота, супер яко е. Имаме по 2000 човека, граф има рожден ден. Мамо, здрасти, как си? Лъжиш повече от 2000 си в момента тук. До 2000 стигам и нататък не мога да броя. Супер е! Също така обаче ми каза, че се занимаваш и с други неща. Да, аз съм фризьор, мъжко постригване, рисувам на глави, ако знаете Румъния Ценчев, мое творение, Криско, Бобо, всичките идват при мен, 100 кила, водещите ще почнат да идват да се рисуват. Добре, така като ме гледаш такъв леко грозничък, но все пак, нали, чаровен по някакъв начин, какво би ми направил с косата? Значи, не се притеснявай, ако имаш някакви грозни черти, защото аз правя дефектите ефекти, така че няма проблем. Ще дойдеш, ще харесаме нещо и ще станеш супер як. Това звучи оптимистично, обаче как съчетаваш професията на фризьор с тази на диджей и ти се получават успешно, както забелязваме и двете? Значи аз не работя нито като диджей, нито като фризьор, това е част от живота ми, забавлявам се. Майка ми каза един път, какво ти направиш, Даниеле, никой не може да ти го направи, затова си правя парти всяка събота тук на Леда. Кое е най-якото парти, на което си присъствал? Ами аз ходя на парти, на всякакви партита, нямам любимо, аз музиката за мен е фон. Важното е компанията, приятелите, така че всичко е яко, аз ходя на всякакви партита и винаги си изкарвам много добре. Имал ли си така идеята, чувството и разочарованието от жена, на която ти е искало да ускуваш косата или поне да я обръснеш нула номер? Еми, не, те сами идват и без да имам каквото иде желание да ги бръсна, така че на този въпрос нямам точен отговор. Кои са по-претенциозни? Тук хората, които са на басейна или тези, които са в салона? Ами, аз не забелязам да има толкова претенциозни хора. Тук може би като попинат малко към 3-4 става претенциозни. Иначе и в салона и тук са много приятни хората и нямам никакви проблеми. Забавляват се на музиката, която пускаме и всичко е яко. Аз предлагам така да завършим и да ходим да ми направиш някаква прическа. Сега мога веднага ти направя, носи машинките. Сериозно. Верно ли? Мога директно в папирата обръсна лъжа. Почваме.